Общо 9 компании са подали предложение за проектирането на бъдещата магистрала Черно море. Стойността на проекта е 14 милиона 400 хиляди лева без ДДС, като включва и изготвянето на подробен устройствен план на обекта. Бъдещият изпълнител ще трябва да представи най-малко 3 варианта на трасето, както и да проучи възможностите те да са свързани с курортните комплекси по крайбрежието. Предвижда се магистралата да започва около Аксаковското село Слънчево, където ще бъде изградена връзка с магистрала Хемус и да преминава над Белославското езеро, като в последствие платната бъдат насочени към Авренски села Здравец и Бенковски в южна посока. Крайната точка е бургаският квартал Ветрен, където ще бъде направена връзка с автомагистрала Тракия. Общата дължина на отсечката е над 100 км, като особено сложен е планинският участък, който трябва да бъде преодолян. По проект ширината на трасето трябва да е 27 метра, в които са включени по 2 активни и една аварийна ленти във всяка посока, позволяващи скорост на движение с по 120 км в час. Поръчката включва и изготвянето на инженерно-геоложки и геодезични проучвания, представяне на проекто решение за изграждането на мостове, виадукти, надлези, подлези, тунели и пътни възли и мерки за опазване на околната среда. Срокът за изпълнение е 365 календарни дни. Изграждането на магистрала Черно море би съкратило над 2 пъти средното време на движение между Варна и Бургас, което в момента е над 2 часа.